клип. Сега, ако сакате да ни турите subscribe, лайк и шеро на Ясен Кинг, на Мемет Митюхи. Как се... Ели Ясен Слай! Поздрав за Кристиан Роналдо, да го гледал на видео и лайк, шеро, subscribe. Ясо вот! Меси! Ясо от Меси! Здраво, успех! Мила моя, слушни ме, имам предлог за тебе. И на брато спушки се, люби го с очите. Мемет, кой го знае? Потомката се! Ела нашата нова камера! Нашата нова камера!